И сега при мен в студиото е господин Димитър Данчев. Добър вечер, добре дошли. Здравейте, радвам се на вас, да ви видя. Зрители. Да кажа на зрителите, депутат в 44-тия парламент на Република България, групата на БСП за България и отделно член на економическата комисия, на транспортната, комисията по туризма и така нататък. Много длъжности, но човек, когато е в парламента, наистина трябва да работи упорито в сферите, които познава. Нека да започнем с последното решение, което бе взето днес. Последният закон, който бе приет на второ четене за закона за автомобилните превози. Това не е ли един опит да се направи така, че да се създават едни нови транспортни схеми, които могат да ограничат транспорта по някакъв начин? Мисля, че даже вие имахте подобно изказване. Така е. Една от основните теми, които днес беше дискутирана в рамките на разглеждането на второ четене на текстовете от закона за автомобилните превози, беше свързана именно с държавните субсидии, които се предоставят на общините за извършване междуселищните автомобилни превози. Това е една тема, която наистина касае мнозина от българите и която е чувствителна тема за хората, които се налага да пътуват ежедневно до своите работни места или за да задоволяват някакви други социални нужди. Господин Данчев, нас, доколкото знам, дълго време се говореше за изработване на една републиканска транспортна схема. Точно така. Това беше основната критика, която ние отправихме към управляващите, че 10 години не можаха да намерят начин да изработят една работеща, адекватна и финансирана в достатъчна степен републиканска транспортна схема, която да така се каже, да отговаря и на нуждите на населението и на потребностите им от транспортна услуга. Това не е ли част от нея, този закон, който приехме днес или приехте днес? Или... За съжаление, транспортната схема не е част от закона за автомобилните услуги, който беше, за автомобилните превози, който беше прият днес. А кой ще я ръководи? Тази транспортна схема би следвало да се изработи от министъра на транспорта, но за сметка на това се предложи и прие от управляващото мнозинство създаването на една нов вид схема транспортна. До сега транспортните схеми, които познахме, бяха републиканската и общинската транспортна схема. Сега се появи така наречената междуобластна, както и вие казахте в вашия анонс, транспортна схема, която трябва да обхваща транспортните линии и транспортните връзки между две съседни области. Не стана ясно защо се прави това нещо, дали това не е опит за прехвърляне на отговорност от страна на Министерство на транспорта към областните управители. Не стана ясно кой ще осигурява и как ще осигурява финансирането на тези линии. Не стана ясно и също така, например, кой областен управител ще отговаря за възлагането на транспортните връзки между Софийска област и област София град. Вие знаете, че Софийска област няма административен център и затова не е ясно кой от двата областни управителя, този на Софийска област или този на София град, ще възлага поръчките. Добре, за изпълнение на тези превози. Добре, да речем София град възлага поръчките, но как ще се осъществява контакта и връзката между примерно София град и Варна, Бургас, Русе? Вижте, тук до сега основната критика на бранша беше, че на транспортния бранш имам предвид, беше, че до сега всяка фирма можеше да организира, да кажем, превоз от Дупница до Варна. Като, разбира се, автобуса спира в Кюстендил, в София, може би в Плевен и във Варна, да, където реши. Сега с въвеждането на тази междуобластна транспортна схема, автобусен превозвач, който е спечелил, да кажем, поръчка за извършване на превоз от Дупница до София, ще трябва първо да отиде до областния център, Кюстендил, и оттам да извърши директно, без спиране в други области, връзката с Варна, с област Варна. Значи няма да има право да спира, да речем, в Плевенска, Великотърновска, където преминава, Шуменска. Няма да има право, евентуално ще има право да спре в съседната област или в съседния административен център, който, да кажем, е Пернишка област или в Перник. Тоест, не е много ясно как ще се извършва възлагането на превози, как ще се задоволи
необходимостта от транспортна услуга за населението от различните краища на страната. Да, но говореха в началото, преди да бъде прият този закон, че това ще облекчи пътуващите, ще има нови разписания. Съмнително е дали това ще се случи. Общо взето Националното сдружение на общините изрази становище, че това се предложение е направено от управляващите с цел да се съкратят маршрутните линии, които се осъществяват в момента, към момента в страната, за да се намали държавната субсидия за извършването на тези превози, защото знаете, че една немалка част от превозите се покриват през държавна субсидия. Но другото наше опасение е свързано с това, че една голяма част от превозите е възможно и да поскъпнат, защото едно от предложенията, които слава богу бяха отхвърлени в пленарна зала днес, беше да се стесни кръга от хора, които имат право да се възползват така наречените намалени цени на транспортните услуги, каквито най-често са, разбира се, пенсионери, ученици. И да се ограничи кръга от хората, които могат да се ползват от тези намалени тарифи, само до тези, които са определени с закон, като, например, военно-инвалиди или други сравнително малки групи от хора. Слабо, този текст не беше приятен. Днес вие приехте правила и регламентирахте въпроса с тротинетките. Ограничават се някои неща, скоростта и така нататък. С две думи, аз си мисля, че има друг проблем там, който е по-сериозен. Къде ще се движат тези тротинетки? Всъщност, с това, което се прие днес през Закона за автомобилните превози, като промяна в Закона за движението по пътищата, касаеше една дискусия, която се разгорява в края на миналата година в нашето общество, за правилата, по които се движат тези тротинетки по пътищата в страната. Беше ясно казано, че в промените, които днес се приеха и които нашата парламентарна група на БСП за България също подкрепи, че тротинетките могат да се движат със скорост до 25 км в час и по улици, на които ограничението на скоростта е до 50 км в час. Разбирате, сам, че пътища, където максимално ограничената скорост е разрешена до 70 или повече км в час, е опасно да се използват подобни превозни средства. Беше ясно регламентирано, що е това тротинетка, при какви условия то може да се ползва, от кого може да се ползва, с каска, с ограничение до 25 км в час, както казах, и само по пътища с ограничение на скоростта до 50 км в час, както и по велоалей, обособени за тази цел. Добре, за това ще говорим допълнително. Нека да тръгне законът, за да видим как ще се изпълнява. Даже днес аз така слушах малко и разбрах, че ще можем да запазваме старите регистрационни номера, когато се сменят, но срещу една такса, която не е малка, 1000 лева. Не е съвсем така. Наистина, с промените в закона се дава възможност да се запазват номерата, тези номера, които са купени. Да. Те имат, разбира се, различна стойност. Не мога да си спомня точните тарифи, които са определени с наредбата на министъра на вътрешните работи, но определени номера, знаете, могат да с повтарящи се цифри, с букви в тях. Това даност да се запази стария номер при смяна на кола или при невъзможност тя да се използва, сумата е много по-голяма. Така е, защото има ограничение за периода, в който номера се пази, след като вие, да кажем, продадете колата на друго лице. Вие запазвате номера си, но той се пази само в рамките на един месец. И в този месец вие имате възможност да прехвърлите номера на друга кола, която си закупувате. След този период, разбира се, загубвате това право. Добре, да се върнем към проблемите, които касаят всеки един от нас. Става въпрос за икономиката. Какви са рисковете пред българската икономика в следващите месеци, породени от коронавируса, но не само от него? За съжаление, нашата икономика е в риск, както казахте и вие, не само заради пандемията на коронавирус, но и защото, знаете, не е тайна, ние сме на опашката на Европейския съюз по брутен вътрешен продукт на глава от населението.
Съвсем наскоро, буквално преди няколко дни, една от най-авторитетните международни икономически организации, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, направи прогноза, че е възможна втора вълна с втора карантина заради коронавируса, и то в последните месеци на тази година, което ще означава още по-голям спад от този, който сега, така да се каже, положително настроените икономически анализатори предвиждат за нашата страна. За момента прогнозите и на Министерството на финансите очакват спад в икономическия растеж с около 7,2%. Ако обаче, както казах, се реализира тази негативна прогноза на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, то тогава спада ще бъде 8, вероятно и повече процента. Но това е доста сериозно. Това е доста... Даваме ли си сметка до какво ще доведе? Да, със сигурност това ще означава спад в доходите, увеличаване на бедността, увеличаване на равенствата, увеличаване на безработицата. Но имайте предвид, че това никак не е, за съжаление казвам, никак не е лишено от логика, защото прогнозите на страни като Франция, като Италия, за момента са далеч по-песимистични от тази на нашето Министерство на финансите. Франция и Италия съвсем наскоро обявиха, че очакват спад от 14% от брутния си вътрешен продукт за тази година, а за цялата еврозона очаквания спад е повече от 10-11% в рамките на 2020 година. Това е доста сериозно. Аз си направих труда, преди няколко дни сравних спада в износа, един от така най-знаете критични показатели, които предопределят растежа на една икономика, за месец април 2020 спрямо април 2019 година. И за съжаление бях неприятно изненадан, този спад е 25%. Сам разбирате, че това показва изключително негативна тенденция за развитието на индустриалното производство и изобщо на българската икономика. Отделно от това са негативните прогнози, които всички, негативни резултати, по-скоро, които всички очакваме в секторите, които бяха най-силно засегнати в резултат от въведените мерки за борба с коронавируса, като хотелиерството и ресторантьорството, където оптимистичната прогноза на Министерството на туризма за тази година е за спад на приходите в сектора от 30-40%. За съжаление, мои колеги, които в края на миналата седмица са били... Не ли се струва, че ще бъде и повече? Вероятно ще бъде повече, за съжаление. Това исках да кажа, че мои колеги, които са били в края на миналата седмица, началото на тази седмица по българското Черноморие, са забелязали, че има цели хотели, и то големи, които са, за съжаление, празни, които все още очакват своите туристи. Вчера научихме от министъра... Нито една държава не е толкова добре в момента. За съжаление, това е глобална тенденция. Да. Така е. Така е, но вчера научихме и от нашия министър, госпожа Ангелкова, на туризма, че първият чартерен полет с туристи от Холандия, от Амстердам, се очаква днес или утре. Да, но от латвийските страни се отложиха. От латвийските страни бяха отложени. Истината е, че аз силно се надявам, че... вчера няколко снимки от Слънчев бряг, от плажа, което е наистина... Даже това е поглед към Несебър от... Виждате. В реално време е това. Нямам някакъв живот, видим. Така е. Да. За съжаление... Нека да останем, колеги. Тази година аз силно се надявам, че българските туроператори, че българските хотелиери ще се обърнат именно към нашите, към българските туристи, които в годините, струва ми, се бяха пренебрегвани и които, за съжаление, знаем, че се насочиха в последните години повече извън България. Преди малко с госта, който беше тук, говорихме по същия проблем, съвсем малко, разбира се, но аз непрекъснато искам да търсим отговор на въпроса какви са комплексните мерки, които се предприемат. Изготвят ли се такива? Кой ги изготвя? Не получавам конкретен отговор. Няма как да получите конкретен отговор, господин Колев, защото очевидно е, че правителството и управляващите в момента в България
се опитват да решават въпросите, работейки на парче. Да. Но това не е възможно. Това няма да даде добри резултати. Необходим е, както казахте и вие, системен подход. Факт е, например, че в момента в България има заделени по мярката за компенсиране на безработицата, така наречената мярка 60-40, около 1 милиард лева, поне толкова гласувахме в парламента в закона за извънредното положение в началото на месец април. Но до момента от тези средства до българските, до българите, до трудещите се са достигнали около 115 милиона лева за около, пак казвам, 3 месеца от началото на кризата. Да. Тоест, очевидно е, че тази мярка не работи или най-малкото не се възприема положително и като спасяваща такава от българския бизнес. Едва обаче, около 19 000 фирми се възползвали от нея. За социалния риск се увеличава по този начин? Със сигурност няма как да не се... Аз казах, че една такава криза със сигурност ще се отрази негативно на бедността в България, която и без друго е на едно от последните места по този показател. Това, което е важно управляващите да в момента да разберете, че са необходими наистина системни мерки и те трябва да бъдат насочени както към стимулиране на вътрешното потребление, така и към насърчаване на инвестициите, защото вие знаете, че в момента се очаква едно географско преразпределение на инвестициите в световен мащаб. Но за да ги получим, ние трябва да създадем условия. Трябва да създадем работещи проекти, трябва да наистина да се създадат условия, при които бизнесът да се чувства сигурен, че няма да бъде изнудван, че няма да бъде поставен в неконкурентни условия на работа, че ще работи в една стабилна бизнес среда, за да може да се направят наистина ни работещи и привлекателни за инвеститорите проекти, които да получат и своето финансиране. Държавата трябва да направи така, че да подпомага определени групи от население, струва ми се, за да се увеличи вътрешното потребление. Не случайно нашата парламентарна група на БСП за България от самото начало на кризата настоява, че огромната част от средствата, които се отделиха в актуализацията на бюджета, последната актуализация на бюджета, трябваше да отидат именно за директни компенсации, така се каже, за директна безвъзмездна помощ към нуждаещите се и то към най-уязвимите групи. За съжаление, правителството предприе друг подход, като заложи на мерки, които са свързани предимно с предоставяне на заеми и кредити за нуждаещите се, които обаче, разбира се, нямат голям интерес към взимането на подобни кредити, тъй като липсата на перспектива за тях или за техния бизнес ги лишава от възможността да разчитат на, че биха могли да върнат по някакъв начин взетите от тях средства. Остава още около месец и седмица. Около 40 дни работа на българския парламент до ваканцията. Дали ще успеете да приемете мерки и поправки на закони, ако трябва, за да се облегчи малко положението на хората, които са в най-ниския слой? Виждате, дори тези 6,7%, които се дават на пенсионерите, те вече предварително са употребени. Припомням за вас и за вашите зрители, че законодателния ред в Народното събрание се определя, разбира се, от управляващото мнозинство и дневния ред на Народното събрание се определя от управляващото мнозинство. За съжаление, трябва да кажем, че в момента деловодството на Народното събрание не е препълнено с законодателни инициативи, които идват от страна на управляващите, още по-малко на Министерския съвет, което ми дава така основание с притеснение да кажа, че вероятно не можем да очакваме до края на този парламентарен сезон да бъдат предприети някакви решителни действия в посока именно на стимулиране, пак казвам, на онези сектори от българската икономика, които имат най-голяма нужда и които в най-голяма степен биха могли да допринесат за повишаване на брутния вътрешен продукт, а оттам, разбира се, и на доходите на трудещите се.
Да кажем няколко думи за социалистическата партия. Ще успеете ли да направите така, че да защитите името на партията след всички тези, наистина, как да ги нарека, противоречия и създаване вече на почти два лагера вътре? Аз мисля, че Българската социалистическа партия седи на една много твърда идеологическа основа. И че в момента противоречията, които има вътре в партията, са по-скоро противоречия в ръководството, в прякото ръководство на нашата партия, които, разбира се, са до някъде и разбираеми, предвид на това, че съвсем скоро ни предстои да проведем първия в историята и на партията, и на българската политическа действителност, пряк избор на партиен председател. И, разбира се, избор на нов състав на Националния съвет от изцяло новоизбрания конгрес на партията. Обикновено този период от отчетно-изборната кампания, както се нарича в нашата партия, е свързан с много емоции, с много така вътрешни противоречия. Но на мен ми се струва, че противоречията по отношение на отношението на партията и на нашите членове към нашия политически противник са неизменни и БСП остава явната и единствена алтернатива на това управляващо мнозинство. Преди няколко дни тук при мен беше господин Марешки и говорих с него за тяхната идея, вие знаете, за безплатни лекарства за деца, възрастни хора. Бихте ли подкрепили едно такова внесено предложение, защото и вие сте правили такива? Ще припомня, че ние направихме и в рамките на последната бюджетна процедура, но за пореден път, всъщност за пети или шести пореден път, ако не се лъжа, предложение за намаляване на ДДС на лекарствата, което със сигурност ще да се отрази пряко върху цените на лекарства, защото знаете, че пазара на лекарствата е регулиран пазар. Там имаме ограничения в маржа на печалбата за търговците на лекарства. И намаляването на ДДС ще да означава несъмнено намаляване на лекарствата, на цените на лекарствата за крайния потребител. А това предложение, за съжаление, не срещна подкрепа, в това число и от господин Марешки, между другото, което ме кара така силно да съмнявам в намеренията, с които се прави това предложение. Има време, ще видим. Истината е, както се казва, че някакси в България приоритетите бяха поставени от правителството по малко странен начин. Ще припомня, че първо се взе решение да се отворят ресторантите и заведенията за обществено хранене, а след това се взе решение, едва след това се взе решение да се отворят детските градини. Така че при подобни приоритети на управляващи, на подкрепящите ги, каквито между другото са от политическа партия Воля, няма как да очакваме... Не, просто го споменах, но тъй като отиваме към края, защо мислите, че медиите ви тормозят? Днес имаше така доста интересен диалог в българския парламент на тази тема. Не съм проследил, може би, достатъчно дълбоко дебата по тази тема. Това, което винаги сме казвали от БСП, че България, за съжаление, е едно от незавидните места по свобода на словото. Става въпрос за маските, които бяха снимани вчера. Да, и от тази гледна точка наистина ние сме силно притеснени за това, което се случва на българския медиен пазар. Иначе наистина не бивало интереса в момента към народните представители по отношение на спазване на дисциплината и носенето на маски. Но да ви кажа честно, надявам се, че със същия интерес ще се обърнат и към управляващите, членовете на кабинета, към самия министър-председател, който често го виждаме да се чуди как да си поставя маската на лицето. Даже и днес беше така на посещението в Троян. Ами, господин Данчев, искам да ви благодаря, защото и времето ни изтече. И аз ви благодаря за поканата, за отговорите на всички въпроси. Ще ви поканя в най-скоро време. Димитър Данчев, депутат 44-тия парламент на Република България. Следващия път ще отговорите и на наши зрители. С най-голямо удоволствие винаги. Благодаря ви. Лека вечер. Благодаря.